Вие не тръгвате ли? Тръгвам. Видях надолу пътек. Милански да пробва спирачките. Това го имам записано, само трябваше трака да му пратиме. Още поне 5-6 сме назад. Какво е това минаване, бе? Не. Ама го имам на клипче, сигурно. Аз тук си играя там с някакви серпентини, камъни, работи. Аз съм такава пътеката ли? Да. Или аз. Аз нали така през някакви серпантини, камъни, работи. Крилата, аз съм на лекото. Не бе, може аз съм ме объркал, не знам. Не. Дайте ги изчакаме все пак. Аз как мога да се мине, не, защо му ограничаваш така? Ти си като жена ми, брат. Бъди по-конкретен за кой става въпрос. Може да купим това, не. Аз виждам, че има цена обявена за купуване. Любимото ми е, не, че намерим фантастико на промоция. Няма бижа така, като ми казва. Викам, човек сега за 2 лева ли са цигани тук? А ти си купуваш... Саше, може да помоля само да виж, имам ли луфт или няма луфт? И то свършил. Не, никой не го купуваме. Не. Нали? Топ. От тука. Зорка, искаш ли да не се притеснява? Екс, това дете гласка отзад. Или такова, или тук отпред в рамката, жабката. Не виж това, малко не се ходи напред. Не, знаеш ли що? Защото тук гледай как събира някаква грес. Ама само тук. От друга страна не е такова. Какво си сняга? Малко е калая. Малко ми калая. Да спреме долу на... Паднали ми ласки, дай жълт.
Бахти динамиката има тия двамата. Двамата майстори. Решаваш си вече какво ще сложиш дома? Или за момента ще караш колата? Ами харесвал съм някакви коли, ама чичурски смисъл, не е... Това е най-доброто по принцип хората, където си взимат някакви. Еми, за да карам бързи Взел спорт. бързо спортна, ама с по-натам, сега съм с дете, нали? Друга е... Всичко се записва, да знаеш. Тук имаше скокчета. Да. И са големи. На един скачах 4 метра. Не, само 4. Това беше много жалък опит. Чакайте, ще мина. Майка ти нева. Да, обърках пътеките, не знам надолу ли съм, насам ли съм. Навсекъде, той дай направо. Дай направо. Оп. Степо нещо легна да види. Трябваше трака да ми пратите.
Оп. Давайте. Че аз не гледах колелото. Нещо да не е паднало. У Люли си най-вероятно препъргата. Не съм бе. Падна ли, бе? Аз за първи път като видях как колелото ми, два пъти пада на работа. Добре се изкървавил. О, ти тук са пети червено, брат. Точно долу съм сега. Ма не мога да преценя да... Екстра бе, нищо му няма. То това беше бати също пада, няма. И подобно. Аз не си викам, няма казвам нищо, защото само се гледам такъв спуск. Шава, някакво много готино. Ма не, защото аз се чуда. Сега наляво ли съм виждам пътеката надясно и съм някакво... И накрая... Защото ти караш, хубаво изведнъж само нещо напри. Ръц! И се метна от колело. Да. Гумата ти застана на една стена и те хвърли. Защото не избрах линия. Слепне надолу.